Something surprise after that. И да съберем повече хора. Включи светлини. Любов! Янче, пишли се. Не, но не мислиш, само и тук. Каквото искаш, каквото искаш, снимай. Сега, дами и господа, моля ви за малко внимание. В киното нямахме време да направим тази официалната част. От името на всички вас искаме да благодарим на Ицо Стоичков, най-великият български футболист, за това, че Ицо, искаме ние да разбереш, че ние осъзнаваме велик футболист като тебе, какво означава това нещо да ни отделя на нас внимание, да е винаги сърдечен, да ходи там, където са всичките българи и така да се държи земно с нас. А иначе ние го осъзнаваме, че ти си извънземен, че ти идваш от друга планета. Да, точно така. Представете си дали ако Роналдо кацне утре тук, португалците го фанат и кажат ела тук, ела там и той да ходи както и че го прави. Аз мисля, че ние това нещо трябва да го вършим, както и да е. Където и да е играл Ицо Стоичков? Парма, Саудитска Арабия, тук в Чикаго, в Япония. Ицо Стоичков е бил абсолютната звезда на всеки един отбор. Но Ицо Стоичков е легенда и е обичан от феновете на два отбора. Това е Барселона и любимият ЦСКА. Няма как да иначе. Няма как да иначе. И според някои Пеле е краля на футбола, след това някои казаха, че Марадона е крал на футбола, сега някои вика, че е Меси. Ицо, ти за нас е единствения крал, защото си наш, защото си българин и ти си нашата горда. И като стана въпросът, тук ние сме ти подготвили един подарък. Не, ще го отворим, така ще дадеш малко време. Тук, отпред. Може ли да го мисля? Дай му да го отвори той. Велика ще го отвори. Айде, скъси го, ти моля ти си. Така, отваря го както искаш. Не. Отнека да го слагаш. Той е свикнал. Отнека да ще го гебаш. Цецо, помогни, Цецо. Един нож. Ицо с левачка. Ицо, защото врати си отваря, дали не може сега. Как последната? Леле. Чакай, ще го фанем от него. Его имаме. Мариана. Уважавайте, не се правите на улици. Пияници. Чакай, върни се. Какво ще за внимание, бе? Браво, Цецо! Ако не си ти! Браво на другата
легенда, айде. Дай ни си удил на лов. Не си удил на лов. Да не. Дръж преда. Дръж шигата. Ясна работа. Значи, това е копие, реплика на легендарния Ескалибър, мечът на крал Артур. Камана имаше да е достатъчно, камата беше малко. Значи, според легендата, притежателя на този меч, нали, Ескалибър, е непобедим. Който притежава този меч е непобедим. Така че... Като почваш да пет за наградата. Нека символиката на този меч, символиките бъдат две. Нека с този меч да се отреже главата на мафията в българския футбол. И другото нещо е, вие трябва да го... Да се отреже главата на победата! Ще спрем да снимам! Ще спрем да снимам! Добре де, рано или късно, Мариана току-що ми каза, че един голям лескар е направил филма за Спличков, обаче във всяко малко гущерче мечтае да стане голям крокодил. Ей, Борката, ние ще го обърнем тия дните. Борка, и ти да си жив и здрав, благодаря на тебе този филм, и ти да си жив и здрав. Дано това меч ти носи късмет, той е повече символичен, отколкото наистина, па ако ти свършат патроните на лов, да ти имаш работа. Жив и здрав да си, благодарим ти, че аз ще бъда много кратък. Бил съм много по света, играл съм много като Левски. Видял съм много българи по света, които по една или друга причина са напуснали държавата, защото държавата е върху да реже. Те са нам принудили да напуснем, защото там ме докараха. Но само едно мога да ви кажа. Където и да сте по света, не забравяй, че сте българи. Не са делетни. Браво! Браво, Ицо! Ние го показахме това 1994 година, когато искахме да наразбият. Започна се от Жан Виденов, минаха и други, но не успяха. Затова ние показахме на много, че в националния отбор нямаше Цецка, нямаше Левски, нямаше Славия, нямаше Велико Търново, нямаше Барселона, нямаше който и да е. Там играхме за едно. За нашата слава, за нашия герб, за всички вас, които бяхте на терените, на подкрепите. Затова мисля, че това, което можахме да покажем, че една малка държава може да ражда, да показва, че може. Това ви уверявам, че където и да сте по света, не са делетни. Уважавайте се, защото живота е труден. В България беше и имаше кадърни хора. Спомням, че никой от вас нямаше да търси нещо по-добро. Но така или иначе, вие сте се избрали този път, аз съм избрал моя път. Ческите ми, ще обикаляме, но един ден пак ще се върнем там, защото така ще нашето си е наше, никой няма да ни го вземе, независимо кой е на власт. Днеска са едни, утре са други, ние сме си ние, нашето никой не може да го вземе. С това искам да благодаря на всички вас, това, което направихте тези дни, макар че и за малко време успях да бъда сред вас.
Умората никога не ме тежала, защото и като футболист също беше. Ще ме извини, че утре трябва да тръгна за България, защото започвам друга мисия. Други неща, които са по-важни от това, което сме направили като футболисти. Важно от тук нататък да вървим напред, да не гледаме това, което е било назад, защото назад никога няма да го върнем. А това, което е утрешния ден и по-друго, мисля, че всеки се е поставил за цел, какво трябва да направи в утрешния ден. Днес това, което видях в театъра, в киното, бяхме, вярвам, че много хора не можаха да дойдат да гледат този филм. Ще направя всичко възможно. Водят се някакви преговори между Чикаго Файер и ЦСКА, се започна някакви преговори да се играе един матч. Може би няма да ми даде времето до септември месец да организирам този матч, но най-вероятно в октомври ще направя всичко възможно отбора да бъде тук, макар и за няколко часа. Да може да организираме повече хора да дойдат на едно такова тържество. Още един път ще пуснем филм. И ако това се осъществи, декември месец, когато е по-дългата почивка, тогава ще направим още по-голямо мероприятие, защото и консулството тук в Чикаго и най-вече са новия министър на външните работи, като добър приятел, ще направим всичко възможно да организираме една по-голяма зала. Може да дойдат много хора, защото всеки иска да види това, което съм минал, къде съм минал и какво съм постигнал. Жълко на тебе, благодаря на всички твои приятели и колеги, които успяха да направят всички хора се чувстват комфортно. Карват залата малко, но качествено. Така не това държиме на качество. Така че на всички искам да пожелавам много здраве, късмет и само едно запомнете. Не се предавайте. Животът е труден. Животът е като колело. Днеска сме долу, утре сме горе. Само се сега! Това е най-лесно. Затова на всички само едно мога да ви кажа. Подкрепете се, не мислете какво е там, в другата държава, защото това, което ви казах, ако беше хубава, нямаше да сме тук. Уважавайте се, помагайте се, защото знаете, някой сега е дошъл, някой е дошъл преди години, някой има малко повече, някой има по-малко, и тези, които имат по-малко, които са дошли сега, вие, които сте от по-далечно време, вие им помогнете. Господ е българин, той ни забравя. Помага на себе. Аз гледам го. Иксе, ние те обичаме. Йотиям? Как се казва? На испански. Текеро. Няма значение, ама ние си те обичаме, Иксе. Да си жив и здрав и да едно това меч така ти носи успех в новите начинания. Като ръководител на нашия любим отбор. Жив и здрав да си. Ти и цялото семейство. Хайде да си направим една обща. Аз не мога да думата на Така само една степен ще направим. Чакай. Аз ще ги снимам, ти дръж тук камера. Само дръж.
Сете невести, играт сете невести.